Добър вечер. Утре застудяването в страната ще продължи и зимата ще напомни, че все още не си е тръгнала. През нощта с умерен северо-источен вятър ще продължи да нахлува студен въздух. В северна и източна България ще превалява дъжд, който до сутринта в Добруджа и Лудогорието ще започне да се примесва и с сняг. Утре ще остане предимно облачно. Валежи ще има главно в северните и източни райони на страната, като в северо-источните райони ще превалява дъжд и сняг. Заради по-топло земя и все още положителните температури, снежна покривка няма да се образува. Ще духа до умерен северо-источен вятър и понижението на температурите ще продължи. Минималните ще са между 1 и 6 градуса. През деня показанията на термометрите ще достигат интервала от 3 до 8 градуса, в крайните югозападни райони до 10-11. В планините също ще застудее. Ще бъде предимно облачно и мъгливо на места с слаби превалявания от сняг. Новата снежна покривка в планините е между 5 и 10 см. Работещите писти в зимните курорти продължават да се обработват с изкуствен сняг. Максималната температура на 1500 метра ще е минус 2 градуса, а вятърът умерен от северо-исток. Във вторник на места в източна България ще превалява слаб дъжд и сняг, а над западна облаците ще се разкъсват и намаляват. Температурите ще се задържат почти без промяна. В сряда над по-голямата част от страната вече ще е предимно слънчево и по-топло, а облаци ще има само по Черноморието. Със слънце ще започне и четвъртък, но по-късно от запад ще се заоблачи. Валежи обаче не се очакват. В петък и събота ще има променлива облачност, намаляваща до слънчево и повишението на температурите ще продължи. Останете с Нова телевизия. От мен хубава вечер!